други, които не участваха, разбираш, това да стане до следващото издание в рамките на 2 години. Аз се зададох като водещ на нашата среща някои въпроси на Силвер. Вие няма да ви чета сега, но само ще ви обърна внимание на някои неща, които на мен лично ми направиха, и с това ще завърша, впечатление, и то силно впечатление в тази поетична книга. И я попитах. Тя много ползва, не много, ами цялата дъга, нали, работи с синьо, с червено, с мастилено, с зелено. Не случайно тук в нейните стихове, не само като рими, а и завършващи изречения. Очите на тъгата са зелени. Как може, съм се питал често от многото поетични издания, и не само и преди, в Дулово са гостували много мастити поети и писатели. Започвам с някои като Валери Петров, например. Говоря за мастити, за Станка Пенчева, за Серафим Северняк. Един Младен Исаев на времето по време на седмица на детската книга, Надя Кеклибарева и други са присъствали. И автори като Николай Хайтов 30 пъти. И ще завърша с Павел Матев, като поет вече, понеже днеска говорим за поезия, където аз казах и пред 10 дни, че като говорим за поезия, трябва да говорим и да споменаваме и най-нежните поети на България. Това за мен са Димчо Дебелянов и Яворов, и забележете на трето място аз, който съм никой, поставих Павел Матев. Поставих, защото той беше 4 години, извинявам се, депутат на Силистренска област и съм му направил в цялата област, нали, по негов избор, и народният артист Сава Хашимов, който му четеше стиховете на 20 срещи. Това е и последната му книга, която излезе, и Господ го ориса. Ами, орисва ги тези хора като Силвер. Някой нещо прави върху тези хора. Дава им вяра, дава им талант, за да напишат това и ние, читателите, да го четем. И аз се задавам въпроса. Как може с 30 на азбучни знака, разбъркани примерно в една купа, да взема поета по една буква, да съставя думичката или изречението и да се получават тези хубави стихове? Това могат да го правят само поетите. И едно изречение, още две за стихосбирката. Освен цветовете. В тази стихосбирка тя упоменава, нали, в отделните стихотворения всички месеци на годината и всички дни, от понеделник до неделя. Нали, това ми направи впечатление и пак ще се върна на метафорите. Те са не от рода на Стефан Калевите метафори, защото той пише за селото. Това са актуализирани, ма не точната дума, метафори, които много ще носят и от нейните сега първи публикации в националния печат, вече издатели и поети и читатели ще я заобичат все повече. Аз си пожелавам на добър път, Силвер. Благодаря на господин Ангелов. И сега... Да, извинявам се само. Искам да връча една друга книжка, на това момче тук. Афоризъмът е голям, когато е малък. Това е написано от един автор, който присъства в Дулово, мой приятел. Това е сборник от афоризми. Тук, само вижте какво е написал. Даваме, защото ние ще направим такава среща, вие се гответе, някъде, може би след нова година или за 1 април, което е написал той. Един човек, който е електротехник, но написал тези неща, пак Господ го е орисал. Написал едно писмо до министъра на финансите. Господин министър на финансите, казвам се Велико Огнев и извършвам ремонт на перални машини. В много от тях намирам изпрани пари от различни държави. Чакам вашите инструкции и нареждани за действие. Благодаря ви още. Извинявам се, ето връчвам си и тук пресата на Силистера, статията на Силвер, да види какво са писали.
сега вече да се потопим в магията на стиховете. Заповядайте. За нас стиховете тази вечер ще четат Анка Василева, Марийка Христова, разбира се и Селвер. Те ще се радуват. Заповядайте. Микрофонът е ваш. Просто е. Да, може. Да. Даже може и без. Ако искате, тук. Първо да кажа добре дошли на всички. Първото стихотворение от стихопирката, което ще прочета, се казва Поет. Ще ли тук е по-добре? Без. Слъжи го не се чува. Няма да се чува. Аз не знам колко дни е живял и дали е роднина на рибите. Колко синьо е взел, колко дал, а дали е танцувал с мидите. Аз не знам колко бяло е пил, но гласът му е пълен с кокичта. В настилени клади гори и е краят на книжните птичета. Аз не знам на къде е летял. Може би към вселени измислени. И събира мъглите в чувал и приспива светулки в косите си. Аз не знам на къде е поел и дали е студено по стръмното. Как се пазят душа и криле и тежат ли му думите в тъмното. Носи тъжното име поет и известна постеля за думите. Цветовете му нощ мехтят. Трябва само сърце да ги чуете. Следващото стихотворение се казва Като делфините. Делфините целуват без да знаят дали си цял отвътре или не. Дали е истински безкраят, дали са диви, дивите коне. Делфините целуват без да питат какво държиш зад своите стени. Не ровят в нежностите, скрити в лилавите ти дълбини. Делфините целуват като рицар, забравил своето потекло. Едната им душа е синя птица, а другата е детско колело. Делфините целуват като облак, минавайки през теб, защото синьото в тях е много. Обичат с устни, без ръце. Когато ми е най-дъждовно, дочувам синия им смях. Делфините целуват безусловно. Да можехме и ние като тях. Дали да ти разкажа, че сега умората е колкото крилете, умората е колкото снега, а пътят е до края на сърцето. Разбира се, че свършва любовта и после думите не светят. Остават белези по тихите места. Не помня за какво са ми ръцете. Най-празно е, когато разбера,